Здравейте! Представям ви цифров терморегулатор и влагорегулатор STC3028. С него може да поддържате температурата и влажността в помещение, където се намира този сензор, в избраните от вас граници. Сензорът е цифров и връзката с контролера става посредством 4-проводна линия, протоколът за комуникация и квадрат C. Затова може да удължите този кабел, но не трябва да прекалявате, защото ще паднат нивата на сигнала, следствие на което контролера няма да отчита коректно стойностите. Този, който предлагаме ние на нашия сайт, се захранва с 220 волта и имате два релейни изхода, нормално отворени, 10 амперови. Единият релейен изход е за температура, а другият е за влажността. Този, който е най-вляво е за температурата, този тук е за влажността. Това е куплунга, където се включва сензора, а в най-дясната част е самото захранване на този контролер. Когато го включиме контролера, тук отпред пише 1, където е червената индикация, тук пред синята индикация пише 2. В червената показва каква е температурата в момента, а синята показва каква е влажността. Горе, където пише Out, имаме два индикатора, този е червен, този е син. Когато релето е сработило, както в момента релето работи, свети индикатора. Когато релейният изход тук не е затворен, тогава този индикатор не свети. В дясната част имате 4 бутона. Горните два са за определяне на температурата, а долните два са за определяне на влажността. Точно затова и тези цифрички тук отпред. Виждате 1 и на самите бутони пише 1. Долу имате 2 и това е за влажността. Като натиснете еднократно бутона, виждате каква е началната стойност 23,8, а като натиснете десния бутон 34,8. Това е крайната стойност, в която релето ще изключи. Тоест, когато температурата падне под 23,8 градуса, релето включва и когато достигне 34,8 градуса, релето ще изключи. По същия начин е и влажността. Когато натиснем тук, виждаме 59,1 е едната влажност, а другата е 50. Тоест, когато влажността в помещението нарасне над 59,1%, релето ще включи за обезвлажняването и когато стигне 50%, то ще изключи. Сега ще ви начертая да придобиете по-лесна представа за това как работи самото реле, тъй като този контролер може да го ползвате както за овлажняване, така и за обезвлажняване на помещението и по същия начин както за затопляне, така и за охлаждане на помещението. Но само за една от функциите. Или затопляне, или охлаждане. Или овлажняване, или обезвлажняване. Ако искате да имате и двете едновременно, ще трябва да си купите два контролера. Начертавам ви тук една линия. Това е линията на температурата. T1 се задава от левия бутон горе, а T2 се задава от десния бутон горе. Като го натисна, виждате, че в момента пише 23,8. Ако го задържа, той започва да мига и съответно като го натискам нагоре, защото стрелката сочи нагоре, повишавам температурата, а като натискам надолу, съответно свалям температурата. След като спра да натискам бутоните, изчаквам докато спре да мига и те вече се е запомнила избраната от мен стойност 23,1. Тук примерно е 34,8. Натискам и задържам. Тук така се повишава, тук се намаля. Ако го задържа за продължително време, се сваля по-бързо температурата. Ето. И той изключи дори. Ето, вижте, в момента изчаквам. И тя е запомнена. Като натисна, виждам, че 22,8 ми е запомнената температура. И сега, когато T1, тази температура, която е заложена в левия бутон, това е началната температура, е по-малка от T2, от тази, която е заложена тук, в този случай контролера се използва за отопление. Тоест, релето ще включи това най-лявото за температура, ще включи когато температурата стане по-ниска от T2 и ще изключи когато температурата, която отчита тук контролера, стане по-висока от T2. В този случай контролера се използва в режим отопление. Когато обаче T1 е по-голямо от T2, контролера ще включи когато температурата T1, която е заложена тук, стане по-висока от T1 и ще изключи когато температурата стане по-ниска от T2, която е заложена в този втория бутон. По този начин
този контролер се използва в режим охлаждане. Същото нещо се случва и когато искаме да управляваме влажността. RH2. RH1 е това, което сме записали в десния бутон, в левия бутон, а RH2 е това, което сме записали в десния бутон. Когато влажността RH1 е по-малка от RH2, в този случай имаме режим увлажняване на помещението. Т.е. той ще включи, примерно да речем, ако тук е 40%, той ще включи на 40% и ако RH2 е 60%, в момента в който достигне 60%, той ще изключи. Когато обаче RH1 е по-голямо от RH2, в този случай, примерно тук имаме 60%, тук имаме 40%, в този случай контролерът ще включи, когато влажността стане на 60% и ще изключи, когато влажността падне под 40%. В момента ще ви демонстрирам с влажността как се случват нещата. По същия начин е и с температурата, но с влажността ми е по-лесна демонстрация, защото с дъха ми ще вдигна влажността, а с сешоара ще сваля. В момента виждаме, че влажността е 52,67. Виждаме, че той трябва да включи на 59% влажност и да изключи на 50%. Тоест, в момента аз започвам да духам. Виждате, скочи влажността над 60% и той включи. Сега ще впусна сешоара и в момента, в който влажността падне под 50%, контролерът ще изключи. Синята лампа отгоре ще угасне. Ето, падна на 47%. Сега аз ще програмирам обратно. Тук ще сложа 50% начална влажност. Ето, започва да мига и свалям влажността на 50%. Ето така. Изчаквам да спре да мига, за да може да се запомни стойността. Ето. А тук ще сложа 60%. Натискам бутона, задържам. Той започва да мига и тук натискам, за да увелича на 60%. Така ето. В момента виждате, че когато влажността е под 50%, контролера ще включи и когато стигне 60% ще изключи. Тоест, това е ето този сценарий горния. И започвам да духам отново. Ето, минах 60% и контролера изключи. Сега, ако го му духна с сешоара и падне пак под 50%, ето, той отново включи. Ако ви харесва този контролер и искате да си го закупите, мога да го поръчате от нашия сайт. Линк ще намерите в описанието към видеото.